Всичко започна преди 7 или 8 години, като не мога да определя точното време, защото признаците бяха много слаби и много бавно прогресираше всичко. Като първоначалното усещане беше, че не мога да клекна и да се изправя самостоятелно с мускулите на краката. Трябваше да се подпря на нещо или да си опра ръцете на земята и с тях да си помагам. Обикновено ходя бързо и енергично, а в случая започнах да ходя малко по-бавно и да не ми достига енергия или тяга. Малко по-бърза уморяемост на мускулите, но болка не е имало. Той в момента няма. След това започна по-трудното изкачване на стълби. Колкото по-високи, толкова по-затруднени. В момента също ме затруднява изкачването на стълбите, като ако са по-високи, трябва да си помагам и с ръцете. Ако има парапет, е по-лесно с хващане. Също така и качване в градски транспорт, рейсове, трамваи. Работата ми е седяща по 8, по 10, по 12 часа на ден. Работя на компютър и не се движа много. Въпреки че отивам на работа пеша и се връщам пеша, след това ежедневните задължения от дома или навън на разходка. Започна леко клатушкане при ходене или може би леко накуцване, което първоначално дадох на някакъв проблем с костите. Майка ми е педиатър и тя ме насочи, всъщност тя ме подтикваше повече да обърна внимание. Тя забеляза, че има промяна в походката. След това и приятелки ми казаха, което го дадох пък на раждането на дъщеря ми преди 12 години. До диагнозата се стигна след рутинен преглед в Токуда, след отново изследване на ЕМГ на мускулите, което показа още по-напреднало увреждане и тогава взеха решение да се приложи тест, който да покаже липсата на ензим в мускулатурата. И всъщност този тест изчаках 2 месеца, той се изпраща в Хамбург и след като пристигна резултатът, той беше положителен и тук вече се откри заболяването. Направи се и генетичен тест, което пък затвърди тази диагноза и така стигнахме до болест на Помпей. Бях много щастлива, че имам диагноза и диагноза, болест, за която има лечение. Защото иначе неизвестността плаши и признаците се задълбочават, а тук получих диагноза и възможност за лечение. Мога да дигам спокойно, но по-леки неща. Пазаруването също е притеснително, когато човек се натовари с по-тежки торби. Затруднява се ходенето и съответно пак изкачването на стълби с тежък багаж е почти невъзможно. Пожелавам си успешно лечение, защото живота без движение всъщност не е никакъв живот. Дано да е по-скоро и дано да има ефект, за да мога да си върна свободата в движенията и да мога да отглеждам спокойно и деца, и внуци.